Господин Филевски, измина една година, откакто сте кмет на община Черен бряг. Какви цели и задачи имахте набелязани за изпълнение през тази първа година? Колко от тях успяхте да свършите и колко от тях останаха, ако има такива? Държа да подчертая, че в момента, в който бех избран за кмет, бях длъжен да внеса в 3-месечен срок програма за управление за мандат 2011-2015. В тази програма много ясно са набелязани целите и задачите, които ще преследвам като кмет да бъдат постигнати. Що се касае до първата година на управление, мога да кажа, че това, което беше заложено като инвестиционни намерения в бюджета на общината, ние успяхме да го изпълним. Това, което може би единствено ни остана, е да довършим ремонта на фонтана пред обществена храна. Той в момента се прави, но поради вече лошите метеорологични условия, ще се наложи той да бъде завършен в следващата година. Това, което имахме като, да казвам, като задача, ремонта на кметство в кулинария, това беше осъществено. Там, знаете, има една нова модерна услуга. Работата по европейските програми върват, знаете, реализираме някаква пътека в село Ресерец и граждане на център за настаняване на студенти, два броя жилища. Като и двете се строят, дори едното е вече пред завършване, очакваме живот и здраве на пролет да бъдат открити. Някаква пътеката също е вече на финала, така че на пролет също очакваме да бъде открита. Що се касае до това, какво не успяхме да свършим? Сигурно има неща, които не сме успели да свършим, освен фонтана, който не можахме да направим, но повечето неща, които бяхме заложени, пътя Девенци, Телиш, Чумаковци, също бе ремонтиран в тази една година. Запълнени бяха доста от дупките в централна градска част. Виждате, че и доскоро дори се запълваха. Но най-важното в тази една година, която измина, е това, че ние успяхме да изплатим задължения на община Червен бряг на стойност близо около 3 милиона лева. Така че от следващата година да започнем на чисто, както се казва. Добре. Така. До момента колко пари е успяла да усвои община Червен бряг по европейски програми и проекти и колко не е успяла, ако има такива, разбира се? Какво сме успели да усвоим? Съвсем така. Да, да. Значи мога да кажа какви проекти сме спечели горе-долу на каква стойност в рамките на тази една година. В рамките на тази една година от настоящия мандат ние подписахме договор за екопътеката в Ресерец на стойност близо 1 милион лева. На същата приблизителна стойност беше договора за изграждане на център за настаняване от семейен тип. За 25 милиона подписахме договор за безвъзмездна финансова помощ в водния сектор, знаете, изграждане на пречиствателна станция с подмяна на канализационни тръби и доизграждане на такива, където няма. Това е най-големият проект, всички знаят за мащабите на Червен бряг, 25 милиона. Подписахме също така в рамките на тази една година договор съвместно с общините Луковит, Тетевен, Роман и Ябланица за регионално депо, чиято стойност е на около 16 милиона лева. Също така община Червен бряг успя да спечели някои по-малки, но бих казал не по-малко значими като проекти. Това е помощ дома, той е свързан с това 100 човека в неравностойно положение да бъдат така обслужвани и обгрижвани от 43 асистента, които ще започнат след нова година своята дейност. Неговата стойност е на 244 000 лева. Също така трябва да споменем, че по линия на оперативна програма Човешки ресурси от стартирането на програмата на територията на община Червен бряг, това означава, разбира се, и от предходния мандат, плюс това, което ние сме заявили още близо 400 човека през бюрото по труда. На този етап в общината са влезнали по спръвка от предходния месец 1 300 000 лева, които са, реко, са се влели в икономиката на нашия град. Какви икономии е направила община Червен бряг в резултат на действащата вече енергийна ефективност? Само с няколко думи.
Значи икономиите са свързани най-вече с това, че санирането на сградите и преминаването към газ води до намаляване на потреблението на ток и дизелово гориво там, където има. Тази замяна доведе до едни много добри резултати, а някои места и до 50% икономии. Така че безспорно няма две мнения по въпроса. Това го казват и директори на детски градини и на училища. Разбира се, аз мога да го кажа като човек, който работи в такава сграда, която минала по енергийна ефективност, това е сградата на общинска администрация. Наистина икономиите стигат до към 50%. Добре. Каква е събираемостта на местните данъци и такси в сравнение с предишното ръководство на общината? На база предходна година вървим в същия темп, като нашите очаквания са до края на годината да надминем процента събираемост на база предходна 2011 година. Добре. А какви постъпления очаквате в общинската хазна през 2013 година? Очакваме не по-различно от това, което бяхме заложили в бюджет 2012 година, като разбира се, бюджетът е първо се работи и е възможно да има някаква корекция, но това допълнително мога да коментирам, когато стане готов проект за бюджет 2013. Кое е най-голямото дарение, направено в община Червена през последната година, от кого е и на каква стойност е? Бих казал, че най-голямото дарение на инженер Пламен Тачев, нашия народен представител. Това е камерите, които в момента се изграждат за видеонаблюдение. Та стойност е около 160 000 лева. Така че това е най-голямото дарение, правено до сега на общината. Решили се въпросът с земята, която Ливно България иска да ползва под найем. Какви инвестиции, работни места се очертават да бъдат реализирани и кога това ще се случи във времето? Водим активна кореспонденция с фирма Ливно. Проблема не е толкова с земите, които общината е предоставила. Проблема е с това, че трябва да бъде мината процедура по оценка за въздействие върху околната среда за тяхното инвестиционно намерение. Ние сме сключили договор с посредник, който се занимава с изготвянето на необходимите документи общината да кандидатства за такава оценка. Административно сме напреднали в процедурата. Внесена е за част от земите, мисля, че за Телиш и хайде да ви дължа. Глава може? Може би глава. За някои от землищата имаме внесени, за други сега те първо предстои да бъдат внесени, така че очакваме до към юни месец да има някаква яснота дали върху тези землища може да бъде изпълнено инвестиционното намерение. Що се касае от това колко работни места, по думите на ръководителя на Ливно България, очаква се около 25 работника да работят от отглеждането на бързо растящи дървета тип полония, доколкото съм запознат. Но нека да изчакаме да видим становището на РИОСВ. Какво стана с завода за пестициди? В завода за пестициди имаше първоначално намерение от италианци, които в крайна сметка са пренасочили, доколкото разбирам, след инвестиционни намерения към съседна наша държава. В момента имаме също инвестиционно намерение пък да бъде за пестициди, което да бъде на територията, землището всъщност на село Чумаковци. Канадските инвеститори заявили своето намерение пред министър Нона Караджова. Очакваме да пуснат такова и към нас и да видим вече след като минат обществени дискусии. Знаете, там е по-тежка процедурата законова за обсъждане. Да видим до каква степен тази идея ще може да бъде реализирана. Готова ли общината да посрещне зимата? Да, общината, както и предходната зима, е готова. Имаме сключени договори за зимно поддържане, както на територията на града, така на републиканската пътна мрежа и общинските пътища, така че вие виждате чисти са пътищата, независимо от падане на сняг. Така че аз съм убеден, че ще се справим. Бюджет 2013, как ще го определите? Как по вашето виждане? Бюджет 2013 трябва да бъде бюджет, за мен е поне насочен към подобряване на инфраструктурата, пътища най-вече.
защото виждаме, че пътищата в нашата община са в ужасно състояние. Надяваме се да развиваме в тази посока в подобряване на инфраструктурата в бюджет 2013. Съдбата на ДКЦ едно работещите хора, така да се притесняват там, че евентуално ще останат без работа или ще се случи нещо, може да се вземе някакво погрешно решение от общинския съвет или нещо подобно, дай ти Боже. Аз поне така доколкото следях нещата малко като наблюдател, защото все пак принципала е общински съвет и той е този, който може да вземе едно решение, едно общинско дружество да бъде закрито или да не бъде закрито. Така, според мен наделя в общинските съветници становището, че ДКЦ трябва да продължи да съществува. И на този етап това, което аз последствие като кмет на Брях, е да внеса предложение в общински съвет, че Червен Брях да стартира процедура по избор на нов управител. Така че тази процедура в момента е в развитие. Конкурса ще бъде проведен, така че не трябва да има притеснения в тези хора, които работят в ДКЦ 1. ДКЦ-то ще го има на този етап и ще продължи да съществува. Добре. Така, значи в момента е актуална темата за АЕЦ. Каква е вашата позиция по въпроса за или против и защо, респективно? Моята позиция е за това да се развива атомната енергетика в България. Това малко или много говори за една така по-финансова независимост на нашата държава, възможност да търгуваме с ток. Знаете, че консумацията на енергия все повече се увеличава в последните години, така че няма нищо лошо от това нашата държава да развива атомната енергетика. Сега дали ще бъде седми блок Козлодуй, дали ще бъде Айдзелен, аз не се наявам да кажа, има експерти, които разбира повече от проблемите на енергетиката, но е добре да развиваме така развитие. Значи и за. Моето мнение е да. Добре. Подкрепихте първия рок-фест. Какви са впечатленията ви и бихте ли подкрепили едно такова събитие, кажем отново, през следващата година? Първо впечатлен от енергията на момчета, които го организираха от група Вова, на Иван, на Фиката. Поздравявам ви за което, защото направиха нещо, което за мен не трябваше да се случи много преди 2012 година. Факт е обаче, че съвместни усилия, така ненадейно дойде идеята, дойдоха при мен и с каквото може общината ги подкрепи, това нещо да се случи. Категорично казвам, от 2013 година ще има рок-концерт. Надявам се формата да бъде много по-широк и да присъстват много повече хора. Това, което на мен ми направи добро впечатление, че наистина дойдоха не само групи отвън, дойде и публика също отвън, което е добре. Хубаво е да има такова събитие. Хубаво е в нашия град да се случват разнообразни събития. Все пак хората заслужават да е вредно е своя култура, живот, спортен живот и така нататък. Как виждате Червен Бряг след още една година? Надявам се Червен Бряг след една година да има изпълнени няколко така съществени проекта, да сме успели да направим като екопатеката и Центъра за настаняване на семейните. Надявам се да имаме по-добри улици. Надявам се междуселските пътища да бъдат също така по-направени. Надявам се просто наистина нещата да започнат лека по лека да се случат по-положително светлина. И само две думи да кажем за водния проект през следващата година. Водният проект... Да, очаквания проект. Да, очакваме това, което ние трябва да направим до 30 април, да приключим всички процедури по избор на надзор, на техническа помощ, на изпълнител, на строителните дейности, така че живот и здраве, да очакваме от лятото да стартират онези дейности, които са свързани с вече самото изграждане на пречиствателната станция, подмяна канализационните тръби. И важното, много пъти съм го казвал, нашите граждани да знаят, че след като приключи този проект, освен на пречиствателна станция, освен подмяна на канализационни тръби, ще има и 9 км изградени чисто нови асфалтови
улици на територията на нашия град, което е в един изключителен бонус. Така. И накрая ми се иска да внесем повече яснота за така наречените спрями влакове или промяна на разписание на БДЖ. Какво трябва да очакват жителите на община Черноград и респективно хората от града, понеже те повече пътуват за работа? Това, което имаше като първоначално намерение в Български държавни железници, знаете, беше да се закрият няколко влака. Знаете, че стартира една подписка община Черноград съвместно с гарата в Черноград, което получи подкрепата на над 5000 жители от община Червен брег, подкрепа на това да останат влаковете, които бяха предвидени да бъдат отменени и да не спират на нашата гара. Знаете, водихме активна кореспонденция с инженер Пламен Тачев, с госпожа Тачева, която дори направи парламентарно питане до министър Московски на база писмото до нея, също така до самия министър Московски, водиха се срещи на ниво народен представител на Червен брег Тачев и министър Московски, мисля, че 4 на брой и също така. Аз се виждах веднъж с него. И като крайен резултат може да кажем, че само един влак, който не е от съществено значение за работещите, които се сутра, няма да спира на нашата гара. Всички останали останаха по стария начин, по старото възпитание, както бяха планувано. И да завършим с един обобщаващ въпрос, все пак, ако сме изпуснали нещо в това интервю, ако пък бихте искали да споделите нещо с жителите на община Червен, с хората изобщо това, което вие искате да споделите с тях. Това, което така вълнува, може би част от нашето общество и по-специално тази част, която се занимава с земеделие, е това, което се е случило в предходната седмица, което аз бях в отпуска и ме информираха в последствие, че поради намаляване обема на работа на нашата общинска служба по земеделие, тя бива трансформирана в офис и центъра фактически става общинската служба в Кнежа. Това, което мога да кажа, е, че аз по някакъв момент ще предприема всички необходими действия да търсим начин да възстановим общинската служба. Да, така е решила държавата, да, така е решило министерството, но ще търсим активен диалог и с министър Найденов, и с областния директор госпожа Доброва, да търсим начини да бъде възстановен старият статут на службата. Добре, ами аз благодаря много за това интервю. Аз благодаря.